В това клипче ще ви покажа как да синхронизираме предавателя с приемника на термостат Computerm Q20RF Wi-Fi. Първата точка е да отключим дисплея, ако е заключен с катинарчето, след което с къщичката да задържим бутона за 2 секунди, за да влезем в менюто за настройките. С ето този бутон, тук можем да прескачаме през различните менюта. Трябва да стигнем до меню синхронизация. След като сме стигнали меню синхронизация, на приемното устройство задържаме бутона On-Off, докато не започне да мига зеления светодиод. След като започне да мига зеления светодиод, това означава, че приемното устройство е готово да се синхронизира. С стрелка надолу или с стрелка нагоре избираме възможност за синхронизация, след което потвърждаваме пак с двете стрелки. Вече предавателя и приемника са синхронизирани. Ако увеличим температурата над измерената, ще задействаме котела. И ако намалим под дадената, ще изключим котела.